Здравейте, приятели! Знам, че много от вас живеят от пенсия до пенсия, броят всяка стотинка и се тревожат как ще свържат двата края. Знам, че всеки допълнителен лев е от огромно значение за вашето спокойствие и достоен живот. И точно затова днешното видео е критично важно за всеки български пенсионер. Днес ще говоря за нещо, което касае пряко вашето финансово благосъстояние и може да промени ежедневието ви към по-добро. Преди да продължим, ви призовавам веднага да се абонирате за канала, ако още не сте го направили, и да оставите един палец нагоре, за да достигне това видео, доколкото се може повече хора, които имат нужда от тази информация. Дълги години българските пенсионери разчитаха основно на стандартната индексация на пенсиите, която се случваше веднъж годишно и обикновено не успяваше да компенсира напълно инфлацията и непрекъснато растящите цени на основните стоки и услуги. Мнозина от вас ми пишат и споделят колко трудно успяват да покрият месечните си разходи, дори и с минималните увеличения. Една част от вас се опитваха да се справят, като търсеха допълнителна работа, но това, разбира се, не е възможност за всеки, особено за тези с по-крехко здраве или в напреднала възраст. Съществуваха и някои социални помощи, като например целевата помощ за отопление, но те бяха обвързани с изключително строги критерии и често не достигаха до всички нуждаещи се. Системата беше тромава, често несправедлива и оставяше огромна група от пенсионери без адекватна подкрепа. Хората се чувстваха забравени и изоставени от държавата, въпреки че цял живот са работили и са допринасяли за обществото. Липсваше една цялостна, адекватна и справедлива политика за подкрепа на най-уязвимите пенсионери, които често трябваше да избират между храна, лекарства и сметки. Но сега нещата се промениха. Има новина, която може да донесе значително облегчение за хиляди домакинства. След дълги дискусии и анализи, правителството взе решение да въведе нова, изключително важна социална добавка. Тя е насочена конкретно към подпомагане на пенсионерите с ниски доходи, които са най-засегнати от икономическите предизвикателства. Тази добавка е наречена добавка за подпомагане на пенсионери с ниски доходи и вече е приета. Тя не е просто еднократно подпомагане, а е предвидена като регулярно месечно плащане. Това е значителна промяна в подхода, защото досега подобни мерки често бяха с временен характер. Идеята е да се гарантира, че никой пенсионер няма да живее под прага на бедността и да се осигури едно по-достойно съществуване за възрастните хора в нашата страна. Това е ясен сигнал от страна на държавата, че грижата за пенсионерите е приоритет и че се търсят дългосрочни решения на проблемите. Тази нова добавка обаче не е автоматична за всички пенсионери. И тук идва онова едно условие, за което споменах в заглавието и което е ключово да разберете в цялата му дълбочина. Условието е следното. За да получите тази месечна добавка, вашият общ месечен доход от всички източници, включително пенсия, други социални плащания, доходи от наеми, лихви, граждански договори, хонорари и т.н. ще трябва да бъде под определен праг. И второ, трябва активно да подадете заявление за нея в определен срок. Само хора, които са заявили своето желание за получаване на добавката и отговарят на критерия за доход, ще имат възможност да се възползват. Нека сега разгледаме в детайли какво точно означава това. Първо, какво представлява тази добавка за подпомагане на пенсионери с ниски доходи? Това е месечна финансова помощ, чиято цел е да осигури допълнителни средства за тези от вас, които трудно свързват двата края. За текущия период размерът на добавката е фиксиран на 70 лева на месец. Тази сума е определена след внимателен анализ на разходите за живот и нуждите на най-уязвимите групи. Тя може да изглежда малка за някои, но за тези, които получават минимална пенсия, тези 70 лева могат да означават много покриване на част от сметките за ток, купуване на по-качествена храна или осигуряване на необходими лекарства, които иначе биха били лукс. Това е помощ, която цели да намали финансовия натиск и да допринесе за едно по-спокойно ежедневие. Кой трябва да се притеснява и кой не? Ето тук е същината на въпроса. Прагът за общ месечен доход, определен от законодателя, е 600 лева. Това означава, че ако вашият общ месечен доход от абсолютно всички източници, това е важно да се подчертае, е под 600 лева, тогава вие сте потенциален кандидат за тази добавка и силно ви препоръчвам да проучите възможността за кандидатстване. Ако обаче вашият общ месечен доход надвишава 600 лева, за съжаление, вие няма да сте сред бенефициентите на тази конкретна добавка. Важно е да разберете, че това е социална мярка, насочена към
най-нуждаещите се, а не универсално увеличение на пенсиите за всички. Затова, ако вашите доходи са над този праг, вероятно сте в по-добра финансова позиция и тази добавка не е предназначена за вас. Разбира се, това не означава, че вашите нужди не са важни, но фокусът тук е върху изключително уязвимите групи. Нека разгледаме няколко конкретни примера, за да стане още по-ясно. Примерът му: баба Мария е на 82 години и живее сама в малко селце. Тя получава пенсия за осигурителен стаж и възраст в размер на 450 лева. Това е единственият и доход. Баба Мария попада изцяло в критериите. Нейният общ месечен доход от 450 лева е значително под прага от 600 лева. Ако баба Мария подаде заявление, тя ще получава допълнителни 70 лева всеки месец, което ще увеличи месечния и доход до 520 лева. За нея тези 70 лева са жизнено важни, тъй като може да ги използва за закупуване на лекарства, които не се поемат от здравната каса, или за плащане на сметки за ток и вода, които постоянно нарастват. Тя е типичен пример за целевата група на тази добавка. Пример 2. Дядо Петър е на 75 години и получава пенсия от 520 лева. Освен пенсията си, той отдава под наем една малка стая в апартамента си, от което получава още 100 лева на месец. Така общият месечен доход на дядо Петър е 520 лева пенсия плюс 100 лева, наем 620 лева. В този случай дядо Петър не отговаря на условието, тъй като неговият общ месечен доход от 620 лева надвишава прага от 600 лева. Въпреки че пенсията му е ниска, допълнителният доход от наем го изважда от обхвата на добавката. Това е важен момент, защото много хора забравят да включат всички източници на доходи при своите изчисления. Тук ясно се вижда колко е важно да се смята общия доход. Пример 3. Леля Елена е на 68 години. Тя получава пенсия от 700 лева. Въпреки че не работи, нейната пенсия е над прага от 600 лева. Следователно, Леля Елена също не отговаря на условието за получаване на добавката. В нейния случай, въпреки че може да има други финансови затруднения, тя не е сред целевата група на тази конкретна мярка. Нейната пенсия, макар и невисока, я поставя над дефинирания праг на подпомагане. Пример 4. Семейство Пенчеви, дядо Стоян и баба Цветана. Дядо Стоян получава пенсия от 380 лева, а баба Цветана от 320 лева. Техният обеща семейен месечен доход е 380 плюс 320 хърш 700 лева. В този случай, тъй като те живеят в едно домакинство, се гледа общият доход на домакинството. При повечето социални помощи, включително и при тази, когато става въпрос за пенсионери, живеещи заедно, техните доходи се сумират. Тъй като общият им доход от 700 лева надвишава прага от 600 лева, те също не отговарят на условията за получаване на добавката. Това е особено важен нюанс, защото много двойки пенсионери смятат доходите си по-отделно, но за целите на социалното подпомагане често се разглеждат като едно домакинство. Разбирането на тези примери е ключово за правилното определяне дали сте бенефициент или не. Не се подлъгвайте от това, че пенсията ви е ниска, ако имате други доходи. Винаги смятайте общата сума. Сега да преминем към втората важна част – изключенията, скритите капани и неочевидните нюанси, които могат да ви подведат или да ви лишат от възможността да получите добавката. Както вече казах, най-големия капан е, че добавката не е автоматична. Държавата не изпраща пари по сметката ви просто защото отговаряте на условията за доход. Вие трябва да проявите активност, да се информирате и да подадете заявление. Причината за това е много проста. Държавата няма пълна и актуална информация за всички ваши доходи. Например, Националният осигурителен институт, НОИ, знае каква е вашата пенсия, но той не знае дали получавате доход от наем, дали продавате продукция от градината си или дали някой ваш близък ви изпраща пари всеки месец. Затова вие сами трябва да декларирате своите доходи и да поискате помощта. Ако не подадете заявление, вие просто няма да получите добавката, дори и да сте крайно нуждаещи се. Този административен пропуск може да коства на мнозина тези 70 лева на месец. Какво се включва в понятието общ месечен доход? Тук е заровено кучето. Включват се всички парични постъпления, които получавате на месечна база. Това са не само пенсиите, но и доходите от наеми на имоти или земи, доходи от продажба на селско-стопанска продукция, доходи от хонорари или граждански договори, ако работите допълнително, доходи от лихви по банкови влогове, ако имате такива, доходи от дивиденти, ако притежавате акции, както и всички други социални помощи и обезщетения, които не са изрично изключени от законодателството. Много е важно да сте честни и точни във вашите декларации, защото фалшифицирането на данни може да доведе до сериозни правни последици, включително възстановяване на неправомерно получени суми с лихви и дори глоби. Има обаче и някои видове доходи, които не се включват при изчисляването на общия месечен доход за целите на тази добавка.
Това са, например, еднократните социални помощи, които не са регулярни, помощите за инвалидност или обезщетенията за претърпяна трудова злополука, детските добавки, ако сте настойник на дете, или помощите за учебници. Важно е да се запознаете с точния списък на изключените доходи, който е публикуван на сайта на Агенция за социално подпомагане и НОИ. Неправилното изчисляване на доходите е честа причина за отказ или за последващи проблеми. Срокове за подаване на заявления, това е друг изключително важен аспект. Обикновено за тези видове социални помощи се определят конкретни срокове за кандидатстване. Например, може да имате срок от 1 до 3 месеца след приемането на добавката, за да подадете първоначалното си заявление и след това всяка година може да има период за подновяване. Пропускането на тези срокове означава, че ще изпуснете възможността да получавате добавката за съответния период или тя ще ви бъде отпусната с закъснение, но няма да бъде изплатена с задна дата за пропуснатите месеци. Бъдете изключително внимателни и следете официалната информация. Понякога сроковете са кратки и е нужно бързо действие. Какво се случва, ако доходите ви се променят след като сте подали заявление? Това е също често срещан казус. Например, ако след като сте започнали да получавате добавката, вашия доход се увеличи. Например, започнете да получавате допълнителна пенсия от друга държава или доход от продажба на имот или получите голямо наследство, вие сте длъжни в определен срок да уведомите Агенцията за социално подпомагане за тази промяна. В противен случай, ако се установи, че доходите ви вече надвишават прага, може да бъдете задължени да върнете неправомерно получените суми, понякога с лихви, и да понесете други санкции. Честността и прозрачността са от ключово значение. Взаимодействие с други социални помощи, тази нова добавка може да повлияе или да бъде повлияна от други социални помощи, които вече получавате. Например, ако получавате помощ за отопление, размерът на тази нова добавка може да бъде взет предвид при определяне на правото ви на помощ за отопление или обратното. Много е важно да се консултирате с експерт от Агенция за социално подпомагане или от НОИ, за да сте сигурни как точно тези различни видове подпомагане си взаимодействат във вашия конкретен случай. Не прибързвайте с заключения. Понякога добавката е кумулативна с други, понякога е заместваща или намаляваща други. Това е много индивидуално и зависи от конкретните разпоредби. Има и так един неочевиден нюанс, така свързан с декларирането на доходи от продажба на селско-стопанска продукция. За много възрастни хора, особено в селата, продажбата на домати, картофи или яйца от двора е важен източник на допълнителни средства. Често тези доходи не се декларират официално и не се издават касови бележки. За целите на тази добавка обаче, законът може да изисква да декларирате и тези приходи, дори и да са инцидентни или ниски. Ако не го направите, може да бъдете подведени под отговорност. Бъдете внимателни и се информирайте подробно за всички изисквания. Сега да преминем към най-важната част – практическите съвети и конкретни стъпки, които трябва да предприемете. Не отлагайте, действайте веднага. Стъпка 1. Изчислете точно вашия общ месечен доход. Съберете всички документи, които доказват вашите месечни приходи. Пенсионно решение, банкови извлечения за последните няколко месеца, договори за наем, договори за изработка или услуги, ако имате такива. Не забравяйте да включите абсолютно всички постъпления. Ако имате доходи от земя, от рента, от дивиденти, от лихви, всичко трябва да бъде включено. Понякога това означава да си извадите разпечатки от всички банки, в които имате сметки, за да видите входящите парични потоци. Стъпка 2. Сверете вашите изчисления с официалния праг. Официалният праг за общ месечен доход, както вече казах, е 600 лева. Вие можете да намерите тази информация на официалните уебсайтове на Агенция за социално подпомагане, АСП, и Националния осигурителен институт, НОИ. Тези институции са основните, които администрират подобни социални помощи. Винаги проверявайте информацията от първоизточник, а не само от социални мрежи или слухове. Стъпка 3. Съберете всички необходими документи. Този списък може да варира леко, но основните документи, които почти винаги се изискват, са УН, лична карта, оригинал и копие, ДУС, пенсионно разпореждане, оригинал и копие или друг документ, удостоверяващ размера на пенсията. 3. Банкова сметка, по която желаете да получавате добавката, банков код, IBAN. 4. Документи, удостоверяващи всички други ваши доходи за последните 6 или 12 месеца, в зависимост от изискванията на конкретната наредба. Това могат да бъдат договори за наем, удостоверения от работодатели, ако сте работили, извлечения от банки за получени лихви или дивиденти, декларации за доходи от граждански договори. САЕВ.
Ако живеете с съпруг, тата или други членове на домакинството, може да се изискат и техните лични карти и документи за доходи. 6. Може да се изисква и декларация за семейно и имотно състояние, която вие попълвате на място. 7. В някои случаи, ако имате специфични обстоятелства, например ако сте настойник, попечител или имате деца, за които получавате добавки, може да се изискат и допълнителни документи, удостоверяващи тези факти. Препоръчвам да си направите няколко копия на всички документи и да запазите оригиналите. Стъпка 4. Подайте заявлението си. Това може да стане по няколко начина. На място в дирекцията социално подпомагане по постоянен адрес. Това е най-честият и сигурен начин. Отидете до най-близката дирекция, вземете си номер и изчакайте реда си. Служителите там ще ви дадат бланка за заявление, ще ви помогнат да я попълните правилно и ще приемат документите ви. Не се притеснявайте да задавате въпроси, ако нещо не ви е ясно. Чрез лицензиран пощенски оператор с обратна разписка можете да изпратите заявлението и документите си по пощата. Уверете се, че използвате услуга с обратна разписка, за да имате доказателство, че заявлението ви е получено. Това е важно в случай на спорове или за да проследите статуса на вашето заявление. По електронен път с квалифициран електронен подпис КЕП. Ако притежавате КЕП и умеете да работите с електронни услуги, можете да подадете заявлението си онлайн през портала за електронни услуги на АСП или НОИ. Това е най-бързият и удобен начин, но изисква техническа грамотност и наличие на електронен подпис. Стъпка 5. Проследете статуса на вашето заявление и пазете копие. След като подадете заявлението, ще получите входящ номер. Запишете си го и периодично се обаждайте в дирекцията социално подпомагане или проверявайте онлайн, ако сте подали по електронен път, за да проследите статуса на вашето заявление. Пазете си копия на подаденото заявление и на всички документи, които сте представили. Това може да ви послужи като доказателство в случай на необходимост. Обикновено срокът за разглеждане на заявленията е до 1 месец, но може да варира. Напишете в коментарите под това видео какво мислите за тази нова мярка и дали смятате, че ще ви помогне. Споделете вашето мнение, защото то е важно. Не забравяйте да оставите един палец нагоре, ако това видео ви е било полезно и, разбира се, абонирайте се за канала, за да не пропускате бъдещи важни новини и съвети, които касаят вашето благосъстояние. Грижете се за себе си и бъдете здрави!